отново се занимаваме с личността на Йоан Кръстител, само че в един по-различен контекст от текста миналата седмица. Миналата седмица ние говорихме за началото, за тази предвестническа задача, която Йоан Кръстител беше получил. Но виждаме с днешния текст, че историята не се разви особено добре за него. Той беше в затвора. Тези, които познават Библията, знаят, че не много време след това той беше убит общо взето за забавление на семейството на Ирод. Едно действие, което само показва колко лесно умират пратениците на Бога. Дори иронично можем да кажем, че ако един човек не завърши пъти си мъченически, то задачата му на пророк е леко съмнителна. Ако прегледаме съдбата и живота на много старозаветните пророци, ние ще видим, че точно така се развиваше техния живот. Те бяха в позицията да носят лошите новини на тези, които имат власт, и обикновено тези, които имат власт, вместо да позволят на Бог да ги изобличи, предпочитаха да премахнат този глас, който им говори неща, които не искат да чуят. Виждаме Йоан Кръстител в затвора и на всичкото отгоре в затвора той се съмнява. Той е объркан. Той се пита сам себе си и в следващия момент изпраща и своите ученици да попитат: ти ли си или трябва друг да чакаме? Този въпрос може да бъде разбран в две посоки. Единият вариант е, че Йоан Кръстител беше наясно с това кой е Христос, но искаше да засвидетелства пред собствените си ученици това и те да чуят това от устата на самия Исус, кой е Той. За мен по-скоро варианта е в личното съмнение на Йоан, защото дори големите хора, както и самият Исус го нарича най-великият роден от жена, т.е. най-големият роден на този свят, дори тези големи хора на вярата биха могли да паднат под съмнение. Това ли беше? Се питаше той. Така не сме си представили идването на Месията. Може ли Месията, който поколение наред са очаквали, да е толкова миролюбив, да не отиде с голямата лопата да изрине всички лоши завоеватели, врагове? Може ли Бог да си позволи да изпрати Месия, който да не отговаря на нашите очаквания? Иисус отговаря по най-неочаквания начин. Той не казва аз съм. Той не представя дипломи за завършено образование, курсове и квалификация, а кани учениците на Йоан просто да му разкажат какво виждат. Днешното време е едно време, в което голямата задача на огромна част от обществото е да създадат впечатление от другите. Днес е времето на фалшивите дипломи, на празните от съдържание и квалификации. Не всеки може да изкара диплома, да се направи на квалифициран, но въпросът е как изглежда реалността. Днес в църквата всички, които проповядват Божието Слово, имат най-различни завършени образования. Всички ние четем най-различни книги, притежаваме коментари, притежаваме каква ли не литература. И какво от това? Какво би видял някой, който си постави за цел да наблюдава църквата ни, живота на всеки един от нас? Каква е ползата от всичко това, което ние наричаме квалификация или знания, способности? До какво водят те? Исус описва своето служение по един интересен начин. Той говори, че на
Слепите ще проглеждат, куците прохождат, прокажени се очистват, глухи почуват, мъртви биват възкресени и на сиромаса се проповядва благовестието. Няколко неща се описват и интересно е, че едва последното е свързано с благовестието. Останалите неща са чудесата, които върши Бог. Аз бих казал, че това е една малко странна квалификация, защото като че ли Исус никога не искаше да остане в съзнанието на хората като един чудотворец. Той много често бягаше от това да върши чудеса. Може би защото виждаше в сърцата на хората и осъзнаваше, че те търсят само чудесата. Че те не търсят благата вест, че те не търсят пътя към спасение, а те са по-скоро хората търсещи забавлението си, ирджиите, които идваха и се чудиха днес какво чудо ще направи Христос. Но, когато става въпрос за свидетелство, това дали Исус е наистина Христос, т.е. дали този, който обикаля и получава, дали той е наистина Божия син или е поредния, който иска да събере публика, самият Исус дава за пример, за доказателство, че за пореден път в много случаи се случва невъзможното. И за мен невъзможно не е в това, че един сляп ще прогледа, че курц ще проходи, че прокажен ще се очисти, а че на сиромаса се проповядва благата вест. Сиромасите са една много интересна категория хора. Много лесно е да кажем, че това са бедните, но беден е прекалено малко, прекалено тясно описание. Сиромаха е изцяло беден човек. Той е беден не само от към финансови, материални средства, той е и малка душица. Той е един човек, който не че не може повече, не че не иска повече, но той се задоволява с малкото. Един човек, който сам поставя границите си за наличието, на които се оплаква цял живот. И е известна поговорката, че сиромах човек е жив дявол в България. От друга страна, ако можеше някой да направи медицински тест за сиромашия, каква ли част от населението би изяло с положителен тест? Дали сиромашията не е най-характерната черта на нашия народ? Нашата народопсихология описва много интересни и странни черти на българския характер, но може би голяма част от тях могат да се определят точно с това. Духовна сиромашия. Един народ, който за жалост се задоволява, се примирява по-робски с много неща. И точно при тези хора отива благата вест. Естествено, много лесно е да кажем, че точно тези хора най-много се нуждаят от благата вест. Това е така. Но винаги в усещането и мисленето на хората, вярата и религията е като че ли нещо за отличниците, за най-добрите. Аз самия често съм чувал тези думи, не съм добър човек, не мога да ходя на църква, там няма да ме приемат, не съм достатъчно добър. Такова е мисленето на хората, че човек трябва да е достатъчно добър, че той трябва да е с определени характеристики, ако не толкова в мисленето си и душевността си, поне в поведението си, че да бъде прият, да бъде достоен да стане част от църквата. Божията гледна точка беше различна. Смятам, че ни доставя известно удоволствие, когато четем как Исус се обръщаше към религиозните водачи на времето си. С какъв хъплив език и чисто обидни определения той искаше да им покаже, че това, което те наричат религия, всъщност не е религия. Това, което те вършиха, мислейки, че впечатляват Бога, май впечатляваше само самите тях. И от друга страна на нишите духом, на обикновените, на малките хора, Бог донесе спасението. От първите, които го видяха, родил се на този свят, обикновените, простите овчари, до блудниците и грешниците, с които той за добро или лошо често се събираше и в което беше обвиняван. През учениците, които той се избра,
общо взето ниска класа хора, утайка на обществото, хора, на които не бихме поверили каквато и да е задача, камо ли задачата за спасението на света и донасенето на благата вест. Те не бяха нито в състояние да разберат задачата, нито да организират изпълнението и камо ли да постигнат очакваните резултати. Но на такива хора Исус благовестваше. И чудото не е, че благата вест просъществува до днес. Чудото е, че тези хора не осъзнаха, че не могат да се справят, че не се отказаха. Ние обичаме да се плашим, обичаме да обясняваме защо нещата няма да станат. Обичаме да обясняваме, че имаме своите граници, че има хиляда и една предпоставки, оправдателни причини нещата да не станат. Христовите ученици, може би без да искат, може би без да осъзнават, станаха част от този план. Така че ако трябва да се опише чудото, бих казал, че не само на сиромаха се проповядва благовестието, а сиромах на сиромаха благовества. Един грешник споделя вярата си на друг грешник. И за мен това е най-красивото чудо на спасението и на вярата. Тогава, когато един човек осъзнава безизходността на греховното си положение и намери пътя за спасение, след това споделя тази блага вест с друг, който е в същото положение, в същата ситуация на безизходност, на падналост спрямо греха и на невъзможност сам да се спаси. В това изложение, което Исус описва начина, по който трябва да се аргументира или да се докаже това, че Той е Божий син, той завършва с едни думи, които сами по себе си не са част от това описание, обаче за мен са много важни и решаващи. Блажен онзи, който не се съблазнява в мен. Можем да разберем тези думи разнообразно, по различен начин. Аз би ги разбрал по-скоро: блажен този, който не се усъмни в мен, който не се препъне. А това беше най-голямото предизвикателство и трудност, пред която се изправяха евреите, че те очакваха друг спасител. Те искаха политически водач. Искаха някой, който да размаже физиономиите на римляните, да ги изрита и изгони завинаги, пък да има едно лесно и да смачка цялата империя. Евреите се чувстваха дълбоко опозорени от това, че от много време се налагаше да служат, да слугуват, да робуват на един езически народ. Имаха много опити за въстание, много опити да се освободят и никога това не беше завършило с успех. И това беше месията, за който те се молиха. Он е с големия юмрук, по възможност да прилича на макавеите, на чуковете, които да размажат врага. И се появява един, който говори за любов, за доброта, за това като те ударят по едната бу, за да обърнеш другата. И наистина мнозина си питаха, бе, това ли чакахме? Те предпочитаха да очакват друг, да очакват този, който те искат, отколкото да приемат, че Бог може да мисли по различен начин. Днес забелязваме едно интересно развитие в християнската палитра на църквите. Опитите много църкви да си измислят нов Христос. Христос на успешните, Христос на победителите, Христос на великите, Христос на хората, които могат всичко, Христос, който изпълнява желания. Много широко разпространено е това мислене. И в големи територии на света, от Америка до Азия, мнозина предпочитат да вярват в такъв Христос. Но този Христос някак си не се връзва с бедността, с страданието, с слабостта, с нищетата. Няма съответствие между този Христос на победителите и онзи, който допуска да бъде разпнат на кръст без да се противи. Онзи, който отива при славите, при неудачниците. Един Христос, който Библията, ако оставим на страна спасението на света,
го описва на практика като един неудачник. Един, който не постигна нищо в живота си. Един, който не можа да създаде семейство, който дори не успя да наследи занята на баща си, който остави майка си и тя се налагаше да ходи, да го гони, да му напомни, че тя му е майка и че дължи някакво по-специално отношение, но пък той обясняваше, че няма нищо общо с нея. Един, който допусна да бъде убит за назидание, един, който се заобиколи с други неудачници, от рибари, които оставиха занаята си, до един може би добър, може би не толкова добър данъчен, който се разкая за това, че е мошенник, разкаял се данъчен, аз не съм виждал, значи той не ставаше. Можем естествено така иронично да погледнем на живота на Исус. Но това само показва самия начин, по който се случи живота на Исус. Показва, че той не беше успешен в начина, по който ние описваме и разбираме успеха. Но той дойде с една мисия. Да покаже, че Бог мисли по различен начин. Че Бог оценява по различен начин. И това за мен е смисъл на тези думи. Блажен онзи, който не се съблазнява в мен. Блажен онзи, който не се припъне в разликата между очакванията и реалността. Между очакването какъв спасител бихме искали да имаме, какъв спасител си мислим, че Бог е и какъв е всъщност спасителят, който Бог ни изпрати. Исус след това продължава, може би към Йоановите ученици, може би към други слушатели, не е много ясно, по-скоро към широката публика. Какъв излязвате да видите в пустинята? Какво излязвате да видите в пустинята? Тръстика ли от вятър разлюбяване? Но какво излязвате да видите човек, облечен в меки дрехи? Ето тези, които носят меки дрехи, са в царските дворци. Но защо излязвате пророк ли да видите? Да, казвам ви повече от пророк, защото този е, за когото е писано, ето аз изпращам вестители си пред твоето лице, което ще устрои пътя ти пред теб. Истина ви казва, между родените от жена не се е издигнал по-голям от Йоан Кръстител, обаче най-малкият в Небесното царство е по-голям от него. Много странни думи. Думи, които като че ли са отправени към хора, които разбират. А пък аз се мисля, че хората, които ги чуха, не ги разбираха. Те първо не можаха да разберат, що за личност беше Йоан Кръстител. Защото на друго място Исус казва, че го обвиняват, че е купунджия, че пие вино, като ходи на сватба, дори е едър производител на вино, само за една сватба тонове вино произведе. И го усмиваха или го обвиняваха в това. Йоан Кръстител пък беше аскет, другата крайност, и не го обвиняваха в това. Обществото винаги е недоволно от това, което от начин, от повърхността, от обвивката на вярата. Ако една църква е прекалено традиционна, я обвинява, че е традиционна. Ако е прекалено модерна, я обвинява, че е модерна. Ако е нито едното или нито другото, я обвинява, че е посредствена. Във всичко можем да бъдем обвинени. Но всъщност, какво очакват хората да видят? Като отидеш в пустинята, очакваш да видиш тръстика ли? Тръстиката е обикновена там, където са водните басейни. Като излезеш в пустинята да видиш един пустиножител, както е православната дума, или един монах, един аскет, то очакваш да видиш меки и лъскави дрехи. Няма начин да премълча, че днеска е поредният тур от изборите на Варненския митрополит. Вчера на изпита по църковно право ми се падна да пише за монасти, за монашеството. И много се изненадате от това, какво пише, че трябва да живее и да практикува монаха. Монахът трябва да е смирен, монахът трябва да спазва Божието Слово, трябва да е асексуален, т.е. да е девственик. Монахът не трябва да има собственост, а пък кандидатите, които подлежат на избор, половината обратни, другата половина милионери. И си казваме, какво не е наред, какво точно ни обясни Бог в Своето Слово? Какво не можа да предаде чрез посланието си?
Или той грешно ни говори, или ние грешно го разбрахме. Но Бог иска да ни разтърси, да ни каже, че Той мисли по различен начин. Бог изпрати един, който трябваше да подготви сърцата. И следвайки по резултатите, той не се справи добре. Защото хората, които бяха свидетели на Христовото служение, те не разпознаха в Христос Спасителя. Единици успяха да го разберат като такъв. И то това бяха единиците, в чието живот Исус по-надълбоко се намеси, които изцели от тежки нелечими заболявания. Мария Магдалена, която изгони зли духове. Хора, които бяха обречени и в собствения си живот преживяха и усетиха силата на Христос. Това бяха, може би, хората, които прогледнаха, които видяха отвъд повърхността. За останалите той беше просто един чудотворец, който от време на време храни публиката, през останалото време я забавлява, я се кара с силните на деня, общо взето един, който е интересно да наблюдаваш. И някак си на кръста цялата тая публика се разотири, защото така не очакваха да свърши представлението. Те може би се надяваха, че той ще отиде и ще натрие носа на първосвещеник, на цар, на прокуратор, на кой ли не, на най-големите, най-силните, а да се остави да стане част, да стане жертва на един заговор, за който очевидно той знаеше, защото предупреждаваше своите ученици, да допусне това да се случи точно с него. Това никой не очакваше. Колко е велик Йоан Кръстител? Според днешния ни пасаж той е много велик. Той е най-великият роден от жена. Най-великият роден на този свят. Не толкова заради невероятните си личностни качества. Историята познава много достойни хора. Историята познава хора, които са били достойни за подражание, хора с способности, с отговорност, с чисто сърце. Но Йоан Кръстител беше велик в неповторимата задача, която му беше поставена. Той трябваше да подготви, той трябваше да оттъпче пътя, по който ще мине Спасителя. Той беше, образно казано, като ослето, на което Исус влезе в Йерусалим. Той беше единствен по рода си. Единствен останал в историята. И затова, наистина, той беше най-великия. Защото на него се падна тази задача. Но края на стиха е малко изненадващ. Обаче най-малкият в Небесното царство е по-голям от него. От тези думи аз си валя за себе си извода, че началото на пасажа, когато Йоан Кръстител изпраща своите ученици да попитат, ни говори за личните съмнения на Йоан Кръстител. Защото аз разбирам тези последни думи по този начин, че заради разклатената си вяра, дори последният, който влезе в Небесното царство, е по-голям, защото той ще има повече вяра от тази разклатена, тази непълна, може би напълно липсваща вяра. И това само идва да ни покаже, че в Божиите очи няма големи и малки хора, няма сиромаси и милионери, няма успешни и неуспешни. В очите на Бог се вижда вярата. И той успява да погледне зад кулисите, зад повърхността, зад впечатлението, което създаваме, зад различните ни опити с поведението си да покажем, че сме едни, може би всъщност сме други, или пък третата си възможност е от толкова много правене на някакви, преструване на някакви, може би самите ние сме започнали да вярваме, че сме други. Бог успява да погледне за всичко това, да погледне в нашите сърца и той вижда там нашата вяра. И се задава въпроса какво всъщност той вижда там. Исус много искрено, може би с много болка в сърцето, когато обяснява на своите ученици какво предстои, той говори за своето второ идване и казва не толкова с опасения, колкото знае какво ще донесе времето, защото той е Бог, той знае бъдещето. Когато дойде ново човешкият син,
дали ще срещне вяра, дали ще намери вяра на света. Много страшни думи. Много тъжни думи. Защото църквата днес е много по-многолюдна, от който и да е друг момент в историята. Църквата е започнала с 12 души, един от които беше предател. Днес има над 2 милиарда християни. Но не за това време, а за днешното или може би за близкото бъдеще, ние не знаем кога ще дойде Исус отново. Исус казва, че се съмнява, че ще намери вяра. Че сред тези 2 милиарда ще търси, ама дали ще намери. Много тежка диагноза. Много страшно предупреждение. Но това е предупреждение към самите нас. С други думи казано, преди Исус да потърси вяра в сърцата ни, нека ние потърсим вяра в сърцата си. Нека ние прегледаме какво има в нашите сърца. И дали ще сме като Йоан Кръстител, последния на прага, сестра Малия, не си играй в тематика. Дали ще сме като Йоан Кръстител, последния направен от външната страна, или ще сме като другия, с който Йоан Кръстител е сравнен, последния, който е в Небесното царство. Много ми се иска да имаме поне толкова вяра, че да сме вътре. Може би няма да имаме голямата вяра, че да останем в историята. Но дори не знам дали и голямата вяра е тази, която остава в историята, защото човек може да остане в историята с много неща. Може да остане в историята като Йоан Кръстител, със съмненията си, да остане в историята като апостол Павел и апостол Петър, колоните, на които беше изградена църквата, и може да остане в историята като Юда, предателя. Можем да останем по много начини в историята. Може би не осъзнаваме всъщност, че с всяко едно действие може да остане в историята и че е наш избор как ще останем в тази история. Исус с тези думи, които казва за Йоан Кръстител, също дига много сериозно летвата, че да си най-великия не е достатъчно. Да си най-великия роден на този свят не те квалифицира да влезеш в Небесното царство. На входа на Небесното царство няма да има фейс-контрол, няма да има проверка по материално положение, по образование, по каквото и да е друго. Бог ще гледа сърцата ни. И ще гледа кой е нашият герой. Кой е героят, на който ние сме посветили живота си. Дали героят на нашия живот сме самите ние? Смятам, че за много хора много е тъжно, обаче е факт, че най-големите герои в техния живот са самите те. Че те са си най-големите почитатели и ден след ден умайно си се възхищават колко са велики. Може би в своя живот ние сме успели да позволим на Бог да преобърне гледната ни точка. Може би, надявам се, моля се, нашият герой да е този, който прави слепите да прогледнат, куците да проходят, прокажените да се очистят, глухите да чуят, мъртвите да бъдат възкресени и на сиромасите да се проповядва благовестието. Ние като негови последователи можем да направим малко от тези неща. Може би само лекарите сред нас биха могли да помогнат в първите от категориите с изцеляване и излекуване на заболяване. Но всички ние можем да направим последното. Ние можем да споделим благата вест с тези, които обществото предпочита да подмине. Обществото предпочита да забрави бедността, да си затвори очите за тази бедност. На големите мероприятия, събития, обществени и така нататък, никой не кане бездомниците. Ако трябва да бъдем честни, а ми е много тъжно, че е така, ние също не бихме се чувствали особено комфортно, ако всички хора, които днес малко по-късно в 2 часа ще храним, дойдат на богослужение. Някакси ще ни е странно. Няма да се чувстваме комфортно да седне човек до нас, който не е от нашата черга. Бихме си помислили, че ние имаме мястото тук, че мястото им е отзад на прохода, където подаваме кутиите с храна. Аз харесвам трите съта на армията на спасението,
в тази последователност, в която те ги казват и практикуват, са пълно супа спасение. Това е последователността, в която те първо помагат на човека да се почувства човек като се изкъпе, след това го нахранват и след това му говорят за спасение. Може би ще помогнем повече на хората, нуждаещи се от супа и сапун, ако им кажем за спасението. С риска те да станат част от нашата църква, с риска църквата ни да не може повече да говори за себе си, че е елитарна. Но аз смятам, че това е нещо, с което можем да се примирим и Бог също лесно ще се примири, ако ни махне от църквата етикета елитарна и можем ни сложи нов етикет, че ние сме негова църква. Защото той също никога не е бил от елита на обществото. Той беше в събранието на грешниците, в утайката на обществото и затова елита никога не успя да го срещне. Та пак се задава въпроса, кой е нашия герой? Дали нашия герой е Супермен или Супер Христос, този, който ще натрие носовете на лошите, ще накаже виновните, другите виновни, не нас. Или е този, който е при тези, с които ние предпочитаме да си нямаме работа. Моля се на Бог, той да ни покаже кой е всъщност. И още повече се моля това да ни разочарова. Бог да ни разочарова, че е такъв какъвто е. Защото с това, че той е такъв какъвто е, той е невероятен. Ако Бог беше по-взискателен, може би нямаше да допусне ние да намерим пътя към спасение. Би казал, че по една или друга причина ние не сме достойни. Но той е бил милостив към нас. Нека и ние също да покажем милост на всички около нас, за които иначе смятаме, че не го заслужават. Та се моля Бог да отвори очите ни за сиромасите и за бедните материално, и за огромната маса от бедни духом хора, от прекършени хора, от хора, които нямат нищо, не защото хладилника или портмонето им е празно, а защото душите им са празни, сърцата им са празни, не знаят за какво да живеят. Това е болестта на днешното време, една ужасна болест. Една болест, която никой не може да излекува, освен Христос. И за добро или лошо, ние знаем как да помогнем на хората. И смятам, че това е нашата огромна отговорност. Дано Бог да ни благослови, да ни даде сили и желание да вървим по този път, независимо, че няма да е непременно пътя на славата и пътя на големите успехи, но това ще е пътя на Исус. Нека Бог да ни благослови. Амин.